преди няколко дена в София. За първи път френския скулптор Роден е представен изобщо в България с много голяма изложба наистина, която включва освен скулптури, гипсови копия и негови рисунки. Организаторите от френска страна подчертаха, че изложбата се подготвя от няколко години. Сменили са се и министрите във Франция, и министрите в България, сменили са се ръководителите на Френския институт, но изложбата, въпреки това, през цялото време се движи и се осъществява. Вярвам, че това нещо важи и за Трявна и че всъщност, полагайки това начало, това ще бъде продължено за напред и няма да има някакво прекъсване, защото виждам и как в миналото спомена се пази за постиженията. Винаги на конференциите е ставало дума за предните носители на Славейковата награда, за предни текстове, които са участвали на конференциите. Традицията се спазва. Сега давам думата на инженер Драгомир Николов.